точно така и домакинският дебют на Станислав Генчев бе абсолютно успешен. 4 гола, общо 10 в 2 мача. Търси мнението именно на важен човек в Левския ми. Господин Генчев, първо поздравления, най-вече за победата, за представянето. Миналата седмица казахте, че искате отборът да играе във всички 90 минути на най-високо ниво. Видяхте ли това днес и цялостен ви поглед върху случилото се? Първо искам да поздравя футболистите за себераздаването през целия матч. Както сам казахте, това, което аз искам отбора да играе през всичките 90 минути на високо ниво. Мога днес да ги похваля за играта. Доста по-добра игра от предния матч с Локомотив София. Нищо, че вкарахме не само 4 гола. Но чисто игрово стояхме много по-добре от предния матч, което е важно за мен като треньор. Всеки следващ матч да бъде по-добър. Няма как лайт мотив да не бъдат тези 10 попадения. Те са отбелязани от цели 7 различни футболисти. Това разнообразие, доколко ви радва и ви дава още повече възможност за ротации дори. Аз няколко пъти казах, че не искам нашия отбор да бъде зависим от един или двама футболисти. Ако нещо се случи с тях, да са контузени, наказани, да нямат ден, да си изпитваме трудности. Отработваме различни модели, различни позиции от терена, трябва да излизат на голови ситуации и да вкарват. Имаме футболисти с класа при завършващия удар и това се вижда и в двата матча. Но от тук нататък ни предстои още доста работа, защото не трябва. Готвим по най-добрия начин да играем атакуващ футбол и да стръгнем с победа оттам. Благодаря ви и успех за напред.